тази невероятна кражба с газа. Това си говорихме с колегите. Аз наистина смятах, че тези, дето сега ни управляват, са идиоти. И че са завършили Харвард в специалната им програма за деца с образователни потребности специфични. Оказва, че не бе, не са идиоти, бе. Не са идиоти, кръци са. Това е, просто ще го казвам. Спряха газа не защото ги вълнува толкова дали ще го плащаме в рубли или в евро. Спряха газа не защото са най-големите машкари на света, а да сложат посредници на тръбата. Простичко и ясно. Докараха си, видяхте, ако помните скандала с премахването на този, който президентът си беше сложил за шеф на Булгаргаз, докараха един от Австрия от една посредническа фирма, който го сложиха за шеф на Булгаргаз, и сега ще сключат договор с българска, т.е. с посредническа фирма и ще кажат, ние договор с Русия нямаме. Ние ще плащаме на фирмата в евро, пък фирмата дали ще плаща в рубли, ние се тая. Само що той газа си струва една единица. Струва си толкова. Газпром иска толкова за една единица газ. Посредника ще плати толкова в рубли, но на нас ще ни го даде с 35% повече. И вече ни го каза вчера министър на икономиката и ние продължаваме да сме стадо. И си казваме ми, да, то война е. Не бе, не е война. Не, те не са идиоти, те са кръци. Ето защо на 11-ти отиваме и искаме оставката на цялото правителство за цялостно творчество. Да, нашата тема, която е болката наша, е Македония. И това е болка на 80% от българските граждани. Но не само това. Всяко едно нещо, което това правителство прави, бърка директно в джоба на всеки един български гражданин.